се хлъзга сапуна лесно, така лесно да се раждат и бебенцата. Така както се развива водата, така да ни върви през цялата година. Как, колкото капки в едно потепка, толкова бебенца да се родят в нашия град. За мен е пореден път, в който на бабин ден съм тук и мога да ви кажа, че се зареждам с енергия от очите ви, от лицата ви, от начина, по който енергията, която строи от тук. Чух, че току-що от доктор Мичев, че са увеличили ражданията в отделението. И тук искам да кажа, че това не се дължи само на нашите съграждани. Радвам се, че вие постигате все по-голямо доверие и че идват в нашия град да раждат и хора от други общини и области, което увеличава силата и авторитета на общината посредством дейността на лечебното заведение. Винаги съм казвал, че вие сте хора, които наистина сте късметли в избора на професия, защото се срещате с живота. Искам също, както и областния управител, да ви пожелая да бъдете здрави, наистина да следвате своята професия. И пак казвам, в очите на всяка една от вас, в лицата ви, аз макар и да съм мъж, намирам тази топлота, сигурен съм, че и жените, които раждат, изпитват по-малки трудности и по-малко безпокойство, когато са в ръцете ви, за което ви благодаря. Древността, благодарността към хората, които дават живот, се срещат и със съвременните технологии. Не случайно до преди 30-40 години са били немислими случаите, в които вие постигате успех и давате нов живот на семействата и на обществото. Приемете поздравленията. Не случайно един от показателите за модерна, съвременна, успешна държава е показателя за раждане и съответстващия процент за, нали, не дай си Боже, детска смъртност при раждане. Това е, че на фона на отрицателния демографски прираст за цялата страна, при нас бебетата се увеличават. И имаме с 64 повече бебета, отколкото предната година. Другия неважен показател е, че задържахме процента на нормалните раждания, дори малко ги увеличихме, за сметка на тези, които са родили чрез кооперативен път и вече са над 50%, което е много добър показател, защото за страната вече е към 60-70-80% в някои клиники. Искам да благодаря в този ден на целия екип на отделението по акушерство и гинекология за добрата работа през годината и не на последно място на екипа на неонатологично отделение с завеждащ доктор Ритма, които бяха неотлъчно до нас по време на целия процес на раждането, поемат бебето непосредствено след раждането, полагаха денонощни грижи за бебетата и най-важното, обучиха майките преди да бъдат изписани от отделението за полагане на първи грижи бабин ден. В днескашния ден празнуват всички акушерки, лекари, акушер-гинеколози, които подпомагат да се да дойде на бял свят новия живот. Днес, в тази година, ние честваме 7 години от създаване на отделението по акушерство и гинекология към УМБАЛ Медика, град Русе. През изминалата година в нашето отделение се родиха 311 деца, от които 166 момченца и 145 момиченца, като имаме и 5 двойки близнаци. Най-младата ни майка, която е родила тук, е на 17 години, най-възрастната ни майка е на 45 години. В нашето отделение са потърсили помощ не само пациентки от област Русе, от съседни области, от област Силистра, от Велико Търново, от Шумен, от Разград, много пациентки от Свищов имаме. Имаме и чуждестранни граждани, които са раждали при нас, украинки, руски, една англичан.
една китайка. Трябва да отбележим добрите показатели, които постигнахме в тази година.